Магна. Ама трябва да съм сам, бе. И трябва или да сте сами. Фърли го тука. Фърли го тука. Добре, фърля съм. Ето го и това го фърлям. Всъщност, той чакай. Какво стана? Викнахте ли? Имаше нещо там, не знам какво беше това, бягай! Бягай, не знам, има нещо! Тиана... Ромео. Абе, този Дюрасел много държи на батерия, бе. Тиана... Say something. Say something, видя ли? Бенчо от борда, бур! Тиана... Еба, Say me something, бе, путко. Шона суха хортинес, бе. Добре ли ти да говориш? Трябва съм сам, Аз сложих това за рисуването в другата стая и тогава почнаха да се чуват тия звуци, че ще не уби след 4-5-1. Това, защото му говорих по радиото. Чакай, ще му говоря. What is your favorite room? Не, нарисува нещо! Какво? Песнички. Чува музика? Виж някакъв музика! Видях го, бе! Мамо, помощ! Някакъв малък нарисува картината. И беше някакъв малък. Някой да ми светне, бе, моля ви се, осветнете ми, бе! Засветкам ти, къде си? Къде си? Не знам къде съм, много е... Той да ти даде този къл сега да дойде да оправи работа. Ай, майка ти шеба! А сега, дайте да пробваме сега. Сега да не да търсим някакъв ключ, бе. Maria's room. Maria room. Екип стеринг. MF5 ще ме капне на 4, а не на 3. 3 означава, че просто не съм го нацелил. Джин. Джин ли? Джин ли? Чакайте малко. Стреснаха го. Браво. Браво, Ива. Ми другия братле хънтва лонли хора, оня ни гонеше 4 човека, брат, няма лойка да не е той. Виктория. Магна. Магна! Енга. О, тук в тази стая, да! Тук в тази стая! Видях го! А не бе, видя ли го? Аз го помирисах! Отворете! Да. Той тук няма пилкане. Това е тази кръв пустя, човек! Добре, слушай... Angry Birds, are you here, бе? Светнаха очите на картината! Очите изсветнаха, видя ли? Светнаха, видя ли ги? Don't touch. О, видях я! И да! Да, аз притича към тебе от мен. На къде? Дай да ходим там. Давай. Какво ти стана, бе, брат? Сетих се за един виц. И се оплаших от виц. И аз така сетих. Това ще спуска по 2 пъти, бе! А тук какво имаш, оранжерията? Един път знаеш какво се чува? Някакви бебета. Майка ти деба! Бегай! Покажи се! Бебешките звуци беше по-добър. Видя ли от булчинската рокля как ще скочи? Are you here? Не пишеш ли Магна? Кой крещи, бе? Какво вика, бе? Абе, притича тука някой! Какво беше тази чух? Или притичахте сега насам? Сетнах си върта. Какво? Дебеля! Кой се появи? Дебеля! Дебеля! Мамка му!
Абе, това трябва да си сам най-вероятно. Не бе сам... може. Я се разкарайте. Я? Аз си доспинал как хубаво си говорех с него. Готова, ела насам бе. Опа. Do you want to kill us? Има тук две. Чуле. Чулка. Hey man, where are you man? I'm talking on the radio. Please help SOS. Тито. Това нещо, това мова? Ема фън е писука. О-о. My name is... What is your name? Емо, изкарай радиото. Изкарал съм го. Говори ми бе. Angry! Tell me yourself! What is your name? Angry бе, angry! Тя не приказва. Angry! Anger! О май гад! Майка ти дава! О май гад, две! Изчезна! Хеване, ти видя ли го въобще това? Видя ли го бе? Не. Как не бе? Не? Това не означава ли, че сега нещо... How old are you? Защо няма... О май гад! Хеване, кажи ми, че го видя. Не. Какво бе, човек? Дебелия е вътре, видял го. Дебелия се появи вътре. Ето го там. Дебелия идва. Не болята, бе. Пак ме кой. Защо се мене, бе? Помощ! Айде излезем навън да отидем да се успокоим малко в къщата и да поговорим. Абе, откъде имате толкова пари, бе? Още по някой